Здравейте хора! Ден 2 от почивката ми в Велинград. Тук сме в центъра и ви показвам магазинчетата. Тук ви показвам чашата Шадраван. Буквите изписани Велинград. Ви показвам. Ето тук. И тук видяхме едни машинки с играчки и пуснах левче да видя дали ще ми се падне нещо, но за жалост не успях. И така че, да. И ето тук пуснах за едни ключодържателчета. И тук не успях. Има още машинчета за такива играчки, но вече не играх. Ето тук центъра. И виждаме едно магазинче и да влезем вътре да видим какво ще си вземам. Ето така. Имаше много джунджулирки там вътре. Магазина беше китайски. Не му правя реклама. Просто ви показвам ластиците и скрънчетата. Исках да си вземам чехлички и ето това много готино пълце, но беше много скъп и така че да. Тук ви показвам маратонките на Runners и плакатът на Анди, Лина и Дени. Тук дойдохме пак в центъра, слезнахме от магазина и ви показвам магнитчетата. Взехме Велинград, където пишеше взех си чехлички, коланче, една гъба. Ето това магнитче, ластици от магазина, който ви показах, Лавабер. И тук взех бомбонки, една блузка. И тук отваряме бомбонките да ги тестваме, да ги пробваме. С рибки. И хора, дава ми 8 от 10. И сега да отворим напитката на Лавабер. Не я харесах, честно казвам, много, и затова й давам 6 от 10. И тук сме в басейна и отиваме на басейна. Тук ви показвам как плувам. Дойдохме в сауната малко. Тук на джакузито. Как съм вътре. И после отидохме на едни легла, които са топли. И после пак дойдохме на джакузито. И след това прибрахме се вътре и вечеряхме. Показвам ви какво вечерях, десертче и чао!